Това е видео. Снима. Супер. Чакай, да видим така дали снима. Със сигурност снима. Искам Той да има видя. 190 градуса, Да. от двете страни се 190 препокрива. градуса от двете страни. Да. И се препокрива образа, за да няма... Абе, колко градуса станаха, не мога да го... Много е се топло. препокриват. Много е жега това. Защото ако 180 и 180, Да, те ще 360 да има да. лента, а като Да. е с по-голям градус, т.е. те се Става пресискриват. кръгло. Ама, то аз искам да видя какво ще е качеството тук, защото като гледам тази леща мога да е някакво смотано. Спрях ли го? Къде излучва? Добре, това примерно дигаш го така нагоре и би трябвало да хване абсолютно всичко. Да, Нали? и те също. Аре да го конфигурираме да излучва някъде, да гледаме. Това Искате ли? трябва да взема някой спортсмен на парк. Може? А? Да чакаме цвето да не му разберем клипа. А, добре, той иска си го пусне, окей. Предполагам, че ще го иска. Така да се борим нещо, да пукнем нещо чисто Или, на... чакай Цвето. Цвето, Е, кога така ще по-добре. дойдеш? Така е по-стабилно. Ако, да. Ама Цвето, кога ще дойде, за да имаме време да го евентуално... Нещо, батерия ли му мига? Добре, дойде за половин час. О, ще сме го пуснали, ще сме записали един час. Ало?